السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله وعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Онези се моли в джамията на Бога, който вярва в Бога и в страшния съд, и се моли и дава данъка закат и не се страхува освен Аллах, и доскоро тези хора ще влизат в онези, които са напътствани към правия път. Алхамдулилlah, с благословието на Бога, Бог в този град ни е дал възможността, че построихме първата джамия и сега е откровението на тази джамия за материалните съгради или тези съгради, които заради материалните работи се построят. Когато хората откриват тези съгради, като те имат традиция в тези държави особено и в другия свет обикновено, и хората се радват за тези съгради и зоват, че ще имаме много полза за бизнеса или работа или търговия, но когато откриваме джамия, когато се построим джамия, с това желание построим, че Бог да се радва от нас. И постройки тази къща на Бога, ние ще получаваме нашия сел, и нашия сел ще стане само и само това, че Бог да се радва от нас и да получаваме радостта на Бога, да изпълняваме тези заповеди, на които Бог е заповядвал на нас. И най-първия
и цел, че да се молим пред нашия Бог и така да се молим, както Бог ни учил. Този стих, който рецитирах, както рецитирах и превод, Бог каза, Бог ни разказва, че какво да стане цел за тези хора, които построят джамии, или какви са тези хора, които изпълняват целта за построенето на джамия. Те са тези хора, които постоянно отиват в джамия и се молят. И винаги се мислят, че да пазят тази къща на Бога, които вярват в Бога и в страшния съд. Може би всичките ще казват, че ние вярваме в Бога и в страшния съд. Но Бог каза, че трябва да показвате с делата си. И тогава ще стане това, когато вие се молите и ще показвате тези пример и какво е камис салат, как може да показва този пример или да стане това. Това може човек да показва с делата си, че да се моли колективната молитва. Друго, в молитвата пред Бога и с желание и внимателно да се моли. И това ни учил обещания Масия алейхиссалату вассалам, и не знаем от неговите думи същата тема. И онези, които се спазват своите молитви, са онези, които имат навик да се молят колективно и се обръщат само пред Бога си и така се молят. Молитва и истигфар, искайки прошка от Бога, така се молят, се пазват молитвата. Ако вниманието надясно ляво отива, пак веднага се връщат към Бога. И всеки може да гледа себе си, че колко ние спазваме камус салат и че спазваме вниманието си в молитвата, в този светския живот. Много хора не се обръщат към колективната молитва. Ако идват в джамия и нито в колективните молитви, нито в суннат намаз, това внимание има, което трябва да има в една молитва. Ако такава положение има, тогава ние може да знаем за себе си дали ние сме от тези хора, на които Бог каза, че се построят джамия и изпълняват целта за построенето на джамия. И след това каза, че те изпълняват целта за религията, жертват и за доброта, за човечеството на Бога. Те ги помагат и жертват парите си. И след това Бог каза, те се страхуват само от Бога и те нямат друг страх. Те само мислят това, че от нашия некакъв дело Бог да не се ядосва, да не изгубим любовта на Бога. Те поправят делата си под тези учения, под тези заповеди. За които Бог
е заповядвал на един истинския вярващ и който в Корана Бог ни е учил. Това не е малко задължение, който един вярващ мусулманин трябва да има. И когато джамията е построена, онези хора, които ще идват тук или които казват, че не са свързани с тази джамия, тяхното задължение е сега повече. Вие ще се молите и ще изпълнявате правата на човечеството. Затова при Бога вие ще бъдете от онези хора, които са напътствани. Тогава вие ще станете от онези хора, на които Бог обича. Преди този стих Бог каза, че онези, които правят равни на Бога, те нямат право да построят джамия или да отиват в джамия. Техните сърца са пълни с обичта към другите хора, другите неща. И онзи човек, който има такива неща в своите сърца, той не може да изпълнява правата на Бога и не може да изпълнява правата на човечеството. И ширк, правени равни с Бога е различни вида. Обещания Масия алейхи салам на едно място каза, че ширк има много видове. Едно е много ясно ширк, където правят идоли на някой камен или на дървета или на силите и мислят своите неща, те имат идоли, за тях се молят. И този ширк има в света, но това е тази епоха, където има светлина и знание, че разумите гледат към омраза към такъв ширк, където хората се правят равни с Бога. Човек сега мисли чрез тези неща, че той не мисли, че тези идолите от камени, те могат да станат Бог. Но има и един друг ширк, който скрито се действа като опора и това, че те не уповават в Бога. И това Бог е обяснил. И другите неща, те гледат към материалните неща повече, а не към Бога за своята бизнес, търговия и за светските работи. Те се обръщат повече. Затова, че те не се обръщат внимание към молитвата, те не се спазват молитвите корективно в джамия. Затова ние трябва да се молим на Бога, се навеждайки пред Него със смирение, че о нашия Бог да ни прави съвършен вярващ, че човек може да получава само това място тогава, когато Бог дава. Да не се радваме само това, че една красива джамия построихме в Филаделфия, в този град, но ние, изпълнявайки правата на тази джамия, когато се навеждаме пред Бога, ние да слушаме това, те са онези хора, които построиха тази джамия само заради Бога. И след това те опитваха да пълнят тази джамия. В тези напътствани хора и в тези хора, те ще станат, на които Бог се радва.
на който Бог се радва. Затова това мислене ние трябва да произвеждаме в себе си. Когато ще имаме такива мисли и ще опитваме да имаме такова желание, и хората в тази джамия ще гледаме разлика и благодати в този свят, и нашите потомства ще бъдат свързани с религията. И ние на съобщението на Бога в този район и в този град ще разпространяваме. Единството на Бога ще разпространяваме в света. И Хазрат Мухаммад Расулуллах, нека Бог да благослови, салам, и неговото знаме ще бъде в целия свят. Обещания Масия алейхиссалату вассалам за построението на джамията един селер каза, че в този район, където искате истинското учение на исляма, истинското съобщение на исляма, искате да разпространявате, там трябва да построите джамия. Той каза, сега в нашия джамаат се нуждае от много джамии. Това е къщата на Бога в този град или село, където има нашата джамия. Да мислите, че има основа за развитието на джамата. Ако има такава село или град, където няма мусулмани или изобщо няма мусулмани, и там искате развитието на исляма, да построите една джамия. И след това Бог ще събира на мусулманите. Но условието е това, че когато построите джамия, с истинско намерение да се построите. Само Бог, заради Бога да построите. Тази джамия построите само заради Бога, а не за своите желания и да няма разногласия. Тогава ще има беркет. Затова винаги трябва да помним тези думи, че ние построим джамия, и ако ятваме парите си заради джамия, това да не е само за показване. Трябва да имаме това намерение, че когато ще има джамия, ние ще се молим и нашите потомства ще бъдат спазени. За това построенето на тази джамия и се молейки в тази джамия, и едно друго голямо задължение ще има за онези хора, които живеят тук, че в този град трябва тази джамия да стане за проповед за исляма в този град. Тук казват, че тук има 47 джамии или центрове за мусулманите, но като джамия, то е първата джамия, като джамия е построена. Като джамия, тази сграда е построена в този град, тогава то е не само за показването, че джамията на мусулманите е такава, но това трябва да е това съобщение, че от тази джамия, че красиво учение и мирно учение на исляма ще показва тази джамия на другите хора. Ние сме онези, които се молитва и се молейки и разпространяваме истинското учение на исляма в света. И тук повече от преди със своите хубави примери да разпространяваме това учение. В този район, показвайки от своите примери, ние, Ахмади мусулмани, трябва да разпространяваме повече тук. Хората казаха, че нашите мусулмани Ахмади живеят далече от тази джамия. Амир Сахиб каза, той каза, че джамията е много голяма.
То е голям сграда. Ако тук ще построим къщи или ще има позволение на хамдите, тогава може хора да живеят тук до джамията. Аз мисля, то е много хубаво нещо. Трябва да мислите за това. Ако може да стане така, тогава трябва да опитвате, че хамдите, идвайки тук, да живеят. И когато хамдите ще живеят тук, и с това намерение ще идват, че джамията да бъде построена и ще разпространяваме красивото учение в света, в хора, тогава Бог ще сложи берекет в това намерение. Иншаллах таала, и много ахмади ще живеят тук. Нашата история ни показва, че в 1920 година, когато муфти Мухаммад Садик Сахиб е дошъл в Америка като мисионер, тук в Филаделфия не позволяваха на него той да влиза в джамия. И той беше затворен в една къща. Там бяха други затворници. Той проповядвайки тук в 2 месеца, 15 затворници приеха исляма с проповед. Той имаше добро намерение, той имаше страх от Бога, той се молеше пред Бога. Това е много важно нещо, свързано с проповед. И когато той е бил тук, 5-6 хиляди хора станаха ахмади. А Муслим Мауд, разиаллаху таала анху, по това време той каза, че ако така ще има бейт в няколко години, това ще постигне до хиляди хора. Не можахме да получаваме този таргет. Ние имахме слабости. Но сега има време, че ние с едно желание да опитваме. Но обещания Масия алейхиссалату вассалам, неговата епоха, тук пристигна с обещанието. Обещания Масия алейхиссалату вассалам разказва това. В книгата си Брахини Ахмадия той каза. И така и много чужди хора в тези държави хвалят за нашата група, нашия джамат, и хвалят на нас и казват, че това учение е много хубаво учение. Той каза, че доктор Бекър, неговото име е Джордж Бекър, 404 Саскиана Авеню, Филаделфия, Америка. В магазин Review of Religion, четейки моето име, той е написал едно писмо на мен. Бекър Сайд пише, че аз съм съгласен с мислите на вашия имам. Той е представил исляма на този така, както пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи представил пред съвета на исляма. И след това муфти Мухаммад Садик Сахиб в един своя репорт пише, че аз в няколко дни, който съм дошъл в Америка, въпреки че имам много проблеми, които са от християните, но имам много успехи. Алхамдулилlah, ала залик, че благодарен съм на Бога. Тук 29 хора са влязли в исляма. Той е написал техните имената и след това той е написал номер 1 и 2.
доктор Джордж Бекър и мистер Ахмед Синесен. Те са двама. Те им написаха писма на мен и те станаха мусулманин. Те са много хубави мусулманин. Аз най-първо написах техните имена. Както ви казах, че те са тези хора в Филаделфия. Тук, че доктор Бекър знаем, че къде той е погребен. 1918 година той е починал. Преди 100 години Ахмадият е дошъл тук. Но сега, когато Бог, както ви казах, че в този град ни е дал една красива джамия, чрез това с едно нова сила и желание този джамаат и мисионер трябва да правите такива програми за проповед, чрез които красивото учение на исляма и с обещание да разпространявате всякъде и този град за мир и красота да стане такава място, че те хора да живеят тук. Живеейки тук, този град, то е шестия голям град на Америка. Ако в този град и ще разпространяваме истинското учение на исляма, тогава ще има от такива хора, които ще изпълняват тези джамии и ще имат страх от Бога и ще бъдат напътствани към правия път. Затова всяка джамия, която ние построим, това е даване на нас един голям челендж. Да поправим себе си и да имаме хубава връзка с Бога и да проповядваме в различните сфери. И да не се радваме само това, че ние построихме джамия. Ние в тази епоха на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям вярваме на този човек, който е дал нов живот на исляма, който е дал нов живот на исляма. Той на тези всички обвинения трябва да прави така да изчезнат от разумите на хората, които за исляма те имат. Дали те са заради мусулмани или дали те са от ходжите идват тези обвинения. И то е сега нашата работа. И работата на тези, които вярват в обещания Месия, че с всичките си усилия и с всичките си атрибути ние трябва да работим, да поправим положението си и да се молим на тези степени, които заради Бога до Бога да бъдат прияти, за който обещания Месия алейхи вассалам много пъти се обръща нашето внимание към това. Да построена тази джамия ми казва, че харчихме $8.1 милион харчихме. 1.3 един трета част е от джамата и няколко национален хедквартер е дал, но в $8.1 тогава има полза от харчене на тези пари, когато изпълняваме селта. И въпреки че сме далеч и хората не са близо в този град, няма такива хамди, трябва да опитваме 5 пъти тази джамия да бъде отворена. Обещания Месия алейхи салам на едно място каза, че истинската красота на джамия не е от сградите, но е красота от тези молещи, които с преданност се молят. Иначе от
там имаха в тази епоха много джамии непълни, но ако има, сега гледам джамия, така има ходжи, които не разпространяват мир, те разпространяват разногласия. След това той каза, че пророк Мухаммад ﷺ той имал малка джамия и покрай беше само такава, където течеше вода, когато имаше дъжд, но какво гледаме там, че джамията е красота на джамията е с молещите. Затова има заповед, че джамиите да бъдат построени за страхото, да има страх от Бога, с преданността, да се молим и вървейки по пътя на богобоязливите, че се молим в тази джамия, тогава Бог ще приема тези молитви. И ще проповядваме на исляма в немусулманите с истинския начин. Пророк саллалаху алейхи ва саллям на едно място каза, онзи, който в нашата джамия с това намерение идва, че да учи добрина, той е като онзи човек, който прави джихад по пътя на Бога. Това е джамията на един истинския вярващ. Хората упоменяват днес на исляма, че ислям дава учение за джихад и няколко делата на мусулманите, те също помагат на такива обвинения. Но работата на един истинския вярващ е това, че да учи добрини и да върши добрини и да разпространява добрини. Това е неговия джихад. Това е работата на само ахмадите днес, които трябва да вършат този джихад. Обещания Масия алейхиссалам много пъти да вървим на добрините и да имаме страх от Бога. Той се обръща нашето внимание към това. На едно място той каза, че трябва да слушате това завещание с намерение, с много внимателно. Онзи човек, влизайки в този джамат, който имат, стават моите вярващи, че искам от тях, че те да дават добър пример и да има страх и няма никакво разгласие и грехове да не приближават до тях. Те трябва да спазват петте молитви, да не лежат, да не дадат болки или проблеми с езика си на някой друг, да не вършат грехове, да не вършат лошития и измами и да не вършат такива лошите неща. И всичките грехове и който може човек да казва или и който човек не може да ги брои такива грехове, той да не върши тези грехове. И всичките своите зали желания и да не върши и да стане, да има истинското сърце, да стане самирен човек на Бога и той да няма никаква отрова в себе си и той да обича на цялото човечество и да има страх от Бога и със своя език, със своите ръце и мислите си да пречиства всичките лошите неща и да се спазват петте молитви с много добър начин. И от измама и даване проблеми на другите и ришвет и да помагат на лошите да не вършат такива неща, а само да навеждат и да вземат правата на хората със сила и да не имат лоши приятели, особено младите, да се обръщат внимание към това. И има много начини човек да има лоши приятели. И социал медия и на другите места има тези всички са лошите приятели, да се пазите от тези приятели.
И тук има много хора от Пакистан, които дойдоха и взеха асайлъм. Те трябва да се обръщат внимание. Всеки Ахмади да не гледа само радостта за този свят, но той трябва да обръща внимание към следващия живот, че той да гледа благодати на следващия живот. Те са вечни. Обещание Масия алейхи салам на място каза, че Бог пише делата на Бога. Всеки ден неговите дела са написани. Затова, че човек трябва да пише себе си също, какво е вършил, че пред деня какви добрини съм вършил, какви лошития съм вършил, какви добрини съм изпълнявали и какви не. Каза, че внимателно той да гледа тези неща и да мисли. Тогава човек ще напредва в добрините. Тогава той ще бъде напътстван при Бога, че той трябва да гледа колко добрини той е вършил. Неговия днес и вечер да не са равни. Ако те са равни, тогава той няма полза от това. Тогава той има файда в това. Онзи човек, който съвършено вярва Бога, тогава Бог никога не изостави на него. Това трябва да ние мислим. Когато Бог благослови на нас, неговият благодарение трябва да ставаме на Бога. Онези хора заради бизнеса си и правата на Бога и забравиха молитвите си и не се обръщат внимание към това, което трябва да имат. Те трябва да гледат, че ние какво правихме бейт, обещание за бейт и какви дела ние имаме. Онези, които са нови тук, те трябва да помнят да вършат само светските неща. Това не е развитие, това е унищожение. И винаги те трябва да гледат, че религия да бъде над светските неща, да изпълнявате джамиите, да се молите. Обещание Масия алейхи салам, той каза, че трябва да помните, че нашата джамия, нашия джамаат не е за това, както живеят другите обикновени хора. Да езика да казва, че ние сме в член на този джамаат и не вършат добрини, както другите мусулманите вършат. Когато питаме, те казват, че дали си мусулманин, те казват, алхамдулилlah, ние сме мусулманин, но не се молят и не пазят правата на Бога. Затова аз не искам това от вас, че само с езика си да казвате тези неща. И от делата това не е пълно нещо. Бог не харесва това. И света се нуждае от това, че Бог ми е изпратил за поправене тези неща. Ако сега някой, имайки връзка с мен, не поправи себе си и не върши добрини, но само с езика си казвате за неща, тогава той с твоите дела, той казва, че няма нужда аз да идвам. Както ви казах, че да изпълнявате на Бога и да се молите и да изпълнявате правата на човечеството и да разпространявате съобщението на Бога в света. След това каза, че ако ви искате да казвате със своите дела, че няма полза от моето идване, тогава какво ще имате с мен? Ако имате връзка с мен, тогава изпълнявайте целта за моето идване. Това е, че през Бога да представяте смирението и предаността си и да изпълнявате учението на Корана така, както пророк саллалаху алейхи ва саллям ни учили и последователите му вършиха. И да знаете истинското учение на Корана и да поправите това. Пред Бога няма стане това достатъчно да от езика да казвате и да не изпълнявате с това с делата си. Трябва да помните този джамаат, който Бог иска да прави. Това без дела няма да стане.
без делата няма да има живот. Това великия джамат, който започва от Хазрат Адем. Не пророк е дошъл в света, който не е дал съобщение за този джамат. Да мислете за това. Дайте уважение на това, че с делата си, че вие сте онези хора, за които е дал този джамат. И мислете колко внимание трябва. Винаги трябва да помните, че съветските пари няма да ни пазят на нас и на нашите потомства. И в двете животи трябва да имаме връзка с Бога. Тогава ще имаме защита. Да вървим по пътя на Бога. Тогава ще имаме защита. Нека Бог да даде възможността, че всеки от нас да прекарва своя живот по тези заповеди, както в откровението на джамията да разказвам няколко неща. Тази саграда купихме 2007 година, 2013 година, след 6 години започнахме да построим тази джамия. Имаха проблеми и те са добри или недобри. Тази джамия е построена в тази година. 8.1 милиони долари харчихме. Местния джамат 2.43 хиляди милиони 2 милиони 430 хиляди дадоха. 1 милион 40 и 4 милион повече национален хедквартер дал. Повече от половин национален хедквартер. След това и повече 1 екър купихме 2015 година. Някой не е мусулманин. Може би беше християнин. Той е дал една част на своята земя на джамата като подарък. Той е дал като подарък на джамата. Сега, че целият саграда е 4 екър, както преди ви казах, че може да построим това къщи за хората да живеят. Тази саграда, който е построеното място е 21 хиляди и фит. Има 3 етажи и там също един апартмент за мисионер. Има и офиси и библиотека. В джамията и другата част има 2 етажа и за мъже и жени има голям хол, където 5000 хора може да сядат. И това поправиха в 2 части. 350 мъже и 350 жени могат да се молят. Има тоалетни за мъже и жени отделни. И че 6000 броба фит има хол, където 700 хора могат да сядат. Има и офиси за джамата. 46 коли могат да се паркират тук. Може би 86 коли могат да паркират тук. Нека Бог, както Бог ни каза селта за построената джамията, всеки ахмади да изпълнява този сел и тази джамия в този район да разпространява истинското учение на исляма. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر